Рафаел Арие е действителна личност от първите години на 20 век. Книгата Рафаел ни връща именно в това време, когато женската красота се е издигала на пиедестал, а фирмата Жермандре е била еталон за качествена козметика. Фамилия Арие се интересувала от нежни аромати на цветя, които превръщали в индустрия за разкрасяване. Името било френско, но те го запазили. Макар, че планинското цвете, чието ухание присъствало в техните парфюми и пудри, си имало българско название. Казвало се подъбниче и растяло в някои от частите на родопите но в Рафаел ще видим как много бързо се пада от върха на обществената стълбица до дъното на килия в Софийския затвор. Процесът от 1943 г. наречен сапунената афера завлича към бесилото двамата братия Леон и Рафаел Арие, които, колкото е абсурдно да звучи, загиват заради 600 дозини сапун. През първата половина на романа, авторката Лея Коен представя събитията през гледната точка на самия Рафаел, който в продължение на 6 часа през последната нощ преди да бъде обесен, си задава въпросите защо се е стигнало до тук. Втората половина от историята е представена десетки години по-късно от братовчетката на Рафаел Диди Арие, която е последната оцелява свидетелка на трагедията в еврейското семейство. Тя ще разкаже за безумната участ на най-видните представители на българската парфюмерийна промишленост до 1943 година. Истините изречени в книгата Рафаел трудно могат да се преглътнат дори и днес. Авторката Лея Коен ни разказва историята на едно еврейско семейство. История, която вероятно се случва на много места по света, но за която обществото остава глухо.